Здравейте, фенове на ножовете! Аз съм Владимир от Arms.bg, оръжеен магазин в град София, на улица Цар Самуил 93. И в това видео ще ви представя една от сериите на китайските ножчета Trivisa, а именно Piscis Austrinus, ако го произнасям правилно. И малки, доста красиви и лекички ножчета за хората с стил в обличане. Може да бъде използвано като много елегантен аксесуар. Като започвам с разопаковането на модификацията 01E. Класическа комплектовка, книжките, кърпичката, калъвчето и самото ножче опаковано в пликче. Така, ето го и него. Чирените са изработени от абаносово дърво, което е с релефен завършек и нереждаема стомана отпред. Също така разделителя е метален, доста красиво е оформен. Има кожена връвчица, стандартно си е към ножчето. Отваря се с страничен пин. Така, интересната част вече е в острието. Той е трислоен ламинат или така наречения Сан Май, като в средата е използвана 10 хром стомана, а отстрани е по-мек материал дамаск, който е завършен релефно и придава много красив вид на острието. Така, дълго е 185 мм, общо цялото ножче 80 мм е острието, 2,8 мм е дебело. Ето можете да видите слоевете на ламината по-отблизо. Заключва се с лайнер лок заключване. И тежи само 85 грама и половина. Изключително лекичко и финно ножче. И много красиво. Също така е с керамични лагери. Предвид начина на отваряне, няма как да демонстрирам леко с замах отваряне, но работи приятно. Така, ето можете да видите как е фиксиран спрямо дръжката, острието как е центрирано. Така, това е ножче, което е на цена от 150 лева. Мисля, че просто за качеството си много добра цена. Следващото ножче е модела 02B. Разликата основно е в чирените. Те са изработени от кост, която е отцветена в червено и е лакирана. Иначе друга разлика, освен грамажа, който тук е
89,2 грама или 4,3 грама е по-тежичко от това с абаноса. Абсолютно същото е острието. Неговата цена е малко по-висока, т.е. 166 лева. И третото ножче е модела 02W, което малко се различава. При него тези орнаменти не са отцветени в черно. Пак е от кост изработен чирена, само че е бял. И самото острие е по-светло. Като цяло много добре изработен. Фин и лекичък. Това е за сега. Очаквайте следващите видеа за останалите модели, които предлагаме.